Здравейте, приятели! За всички онези, които искат да бъдат една по-добра версия на самите себе си и за всички онези, които искат да разберат по-добре света, в който живеем, продължава нашия цикъл лекции относно енергийните практики и по-точно цигун. Цигун вече предполага, че знаете много добре какво означава. Това словосъчетание идва от китайски, като ци означава енергия, а гун означава работа или буквално преведено ци гун означава работа с енергията. Основно имаме два типа ци гун. Първо, това е така наречения динамичен ци гун и второ, това е така наречения статичен ци гун. Динамичният цигун, както и самото му название подсказва, това са упражнения, които включват динамика, външна динамика, т.е. различни движения на тялото, на ръцете, на краката, на торса и така нататък. Докато статичният цигун също може от самото название да се определи. Това е вид цигун, при който тялото е неподвижно, а движението се осъществява вътрешно. Аз има едно такова определение, че външният динамичният цигун, това е външно движение и вътрешен покой, докато статичният цигун, това е външен покой и вътрешно движение. Ако погледнем на нещата от гледна точка на така наречената концентрация или медитация, статичният цигун по-скоро се отнася към този тип статични медитативни упражнения, т.е. упражнения, при които тялото е неподвижно в една от трите позиции, легнало, седнало и изправено, а съответно се движи мисълта или съзнанието, т.е. по-близо до медитативните системи е така наречения статичен цигун. Обратното, динамичният цигун, който включва движения, той между другото също се изпълнява в тези три позиции, легнала, седнала, изправена. Там вече имаме различни движения на ръцете, на краката, на торса, които приближават динамичния цигун повече до бойните изкуства и то по-конкретно към така наречените вътрешни стилове и още по-конкретно към тези вътрешни стилове, като тайчи, багуа, при които движенията се изпълняват с по-бавно, умерено, равномерно темпо. Тоест в динамичния цигун много рядко, по изключение, само в някои движения, има бързи, резки движения с голяма чистота, с голяма амплитуда. И вече тук, нали, веднага трябва да се каже златното правило, че най-добри резултати в практиката дава съчетанието на динамичен и на статичен цигун. Най-простата рецепта е, ако ние се занимаваме 30 минути на ден с статичен цигун, съответно трябва да уравновесим с 30 минути динамичен цигун и така ще имаме общо 1 час цигун практика на ден, което е един абсолютен минимум. По-добре би било, разбира се, 1 час занимание с статичен цигун и 1 час занимание с динамичен цигун. Това е така най-общо преглед на темата, която ще продължим по-нататък. Бъдете здрави!